все повече хора у нас проявяват интерес към автомобилите тип пикап. Някои ги използват за своя бизнес, други за превоз на оборудване за екстремни спортове, а трети просто за да седят по-високо от останалите участници на пътя и да паркират там, където другите не могат. През последните години екипът на предаването не представлява интерес за хората от Motofoe, но с малко повече настояване успяхме да вземем за 2 дена Ford Ranger, задвижван от 2,2 литров Common Rail с мощност 150 конски сили. Изцяло новият Ranger, който беше избран за международен пикап на 2013-та, отчетливо се различава от старата версия с по-американския си дизайн. Мощната решетка пред радиатора е от пластмаса с никелирани лайсни. Предната броня, с вградени светлини за мъгла и предпазни елементи в средната си част, позволява ъгълна атака 28 градуса. Големите фарове са в унисон с големите никелирани корпуси на огледалата за обратно виждане. Отстрани има никелирани стъпенки с гумено покритие. Колесните арки са силно раздути. Върху товарната платформа е монтиран сериозен метален ролбар. Отзад има дебело никелирана броня от две части и големи стоп светлини. Ъгълът на атака отзад също е 28 градуса. Джантите са алуминиеви. Габаритните размери на Ford Ranger са следните. Върху товарната платформа с размери 1,55 на 1,56 може да се натоварят до 1152 кг. Окачването на Ford Ranger е ново, независимо на пружини отпред и зависимо на ресори отзад. То позволява по-спокойно преминаване през неравности на пътя без задната част да подскача силно и да губи траекторията на движение в завой. Това, разбира се, не означава, че автомобилът вози като лека кола. Кормилното управление със сервосовател, който променя своето усилие според скоростта на движение. Предните дискови спирачки и задните барабанни вършат отлично своята работа. Серийно се монтират системи ABS и EBD. В салона на Ford Ranger също са настъпили промени. Оборудването е станало по-модерно и по-луксозно. Версията Limited има удобни предни кожени седалки с странични опори и система за отопление. Коженият многофункционален волан се регулира по височина и в дълбочина. Таблото с уреди, което прилича малко на онова при модела Focus, е информативно и удобно. На мястото на старата вертикална централна конзола сега има нова, по-изпъкнала, с цветен дисплей в горната си част. Отзад има достатъчно място за трима човека. Тестваният Ford Ranger имаше още климатик, радио с CD, круиз контрол, парктроник, камера за задно виждане, електростъкла и електроогледала и други.
Задвижването на Ford Ranger става от 2,2 литров Common Rail с мощност 150 конски сили. Скоростната кутия е 6-степенна механична. Задвижването е пълноприводно, с възможност за движение само на задния мост в режим 2H, 4x4 с разпределение на въртящия момент между предния и задния мост в съотношение 50:50 в режим 4H и с понижаващи предавки в режим 4L. При включването на различните режими вече не става механично, а с завъртане на електрически селектор, разположен зад моста за смяна на предавките. По време на теста излизахме извън асфалтовите пътища и изминахме около 300 км по магистрала Тракия със скорост 130 км в час. Това веднага доведе до среден разход от 10 на 100 км.